Резидбата на овощните дървета може да започне от края на октомври и да продължи през цялата зима, но е желателно да се започне с най-судоустойчивите видове. Най-рано почват хората, които имат голями площи с овощни насаждения. Тогава не им стига времето и те са принудени да почват рано. И като започват от най-слабо, най-чувствителния сорт на ниски зимни температури и така до почти до началото на видимата вегетация. Препоръчително е резидбата да се отложи за след най-студените зимни месеци, през които температурата обичайно пада под минус 5 градуса. За това месец февруари е най-подходящ, съветват агрономи. Всеки овощен вид си има своите изисквания. Нали? Най-студостойчива е ябълката, следват слива, череша и така нататък. Като резидбата при черешата, принципно е хубаво да се прави по време на бране на черешата. Тогава има една бактерия, която е латентна, псевдомона сиринге, не се развива тогава и резидбата, знаете, в нашия район почва веднага след черешите. След беридбата на черешите и като продължава и сега. Трябва да се спазва само това, че когато едно растение, една череш, трябва да се ограничава да расте, е хубаво да се реже лятото и по-силно, дълбоко. А когато трябва да се индуцира някакъв растеж и да се търси някакво развитие на нея, трябва да се реже сега. Февруари стартира с обичая зарязване на лозата, а за разлика от някои други растения, при отглеждането на лозя, резидбата е абсолютно задължителна. При лозята е друго. При лозята също, нали, биологически, ботанически може да се почне веднага след листопада, но в нашия район, дето има опасност от ниски зимни температури и от мразове, да не разбравяме това мразовете, е хубаво да се забави. Възможно най-към края да се извърши. Колкото по-късно се извърши резидбата, толкова се удължава, толкова по-късно се развиват лозите. И в тая връзка се забавя и опасността от измръзване вследствие на мразове е по-ниска. От особено значение е местоположението на масивите. Дали са в котловини или по склонове, посочи още Симеон Крумов. Студеният въздух е тежък. Той се стича и стича се и в най-ниската част. От всякъде от склоновете той се стича и това е най-ниската част. Той идва тук. Това тук в тая част на котловината са регистрирани най-низките температури. Като както беше при 2 години, мисля, че минус 29,5 беше тук, в града беше минус 26, а по склоновете, дето е високо, там не може да се случи такива ниски зимни температури, защото не се задържат. Тя се стича, студения въздух се стича. Същото и с мразовете. Мразовете тук са много по-често явление, отколкото по котловините, но знаете, има една приказка, че лоза на бър се прави. Така се правят и трайните насъждения. Тук в полето се съдат други неща. Пролетната резидба може да се извършва до началото на цъфтежа на овошките, което обичайно е до края на месец март.